Дионис бил разочарован от гърците, защото спрели да почитат боговете и да правят празници в тяхна чест. Ето защо тръгнал към Слънчева Тракия. За дар подготвил пръчка от най-доброто си лозе. Тръгнали с неговата свита, вървяли и пръчката започнала да съхне. Тогава той намерил кокъл на връбче, сложил пръчката в кокъла. Така тя се съхранила известно време. Обаче отново започнала да съхне в един момент. Тогава той намерил кокъл на лъв. Сложил всичко това в кокъла на лъва. Продължавали да вървят. Стигнали почти до Слънчева Тракия. Обаче пръчката отново започвала да повяхва. И тогава намерил кокъл на магаре. Сложил пръчката в кокъл на магарето. Стигнал до Тракия. Траките го обикнали. Разбира се, той им показал как да разсаждат лози, как да правят сладко вино, как да се забавляват, как да пируват и как да се наслаждават на живота. Как няма да го обикнат. Само, че има нещо много интересно при тракийското вино. И то е, че когато започнали да пият от него, хората ставали бъбриви като връбчета, душата на компанията. След това, като продължавали да пият, ставали силни и горди, достойни хора. Но, когато прекали с виното, започва да се въргаля в пръхта като магаре.